Come here, come. Yes! Winner! Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Shadow HEX и както виждате, днес играме Minecraft Lucky Blocks. Oh my god, Shadow HEX! Hello YouTube, what the fuck? Някой... Или ме познава, или просто са видяли, че съм с ранг ютубъри. Oh my god, това е край на света! Видяхте ютубър, който е толкова ютубър, колкото Джорджано е певец. Е реално, само заради това, че правя клипове се водя ютубър, иначе rest in peace. А защо не мога щупа? Бък. Така, снимам на Crazy Love, понеже хора видях, че ви хареса. Ей, имаше доста от вас, които искаха. You can type surface to go back to the alphabet. Yeah, fuck you, eh. Едно от пет. Някой ми спами по скайпа и трябва да умре, е. Fuck you, Така. Lucky block. Имам късмет. Късмета на начинаещия. Не, то просто всеки. Ох, още един! Този пич, ако не спре да ми спави по скайпа, ще му гръмна главата после. Ще го видя кой е. Още един! Пах! Става днеска, бе. Това да не е празника на блокчетата. Ох, скъсих си лампата. Сега торчо е. Let's do this. Fuck. Shit, късмет. Още един lucky block. Колко време имам? 2 минути. Ох, не мога да видя от микрофона, монитора, както казах. Ми завъртя много тъпо и в момента гледам странично и врата ще ми се сване всеки момент, защото на ужасно място ми е монитора и трябва да гледам настрани като някой такив постоянно. Тук редстоун, редстоун. Тук имаме такова. Така. И сега да не бързаме. Защото някъде имаше... фак! Това не е същата карта. Сега не знам къде има чест! Fuck my life! Бъгнах се. Абе, тук има ли шанс да има чест? Колко яко. Трябваше да съм идиот, за да не се усетя. В топки няма да има нищо хубаво. Това е маркирано. Но понякога съм сляп и не виждам. Нищо. Ох, плиз! Спри да бъгваш, бе! Ох, тук има нещо. Майка ти! Аз трябва да имам броня, единствено ми трябва някакъв меч и някакъв лък, може би. И нещо за реген. Я да видим, Какво има тука? Значи, трябва ми лъка нямаме. Ало, мога да си взема с спауерата, о, ес! Да, накрая да си взех малко по-ОП лък. Така, мога да си взема... Е този Swift Sword, който е Sunbreaking, Holding Give You Speed. И имаме Sharp, който е със Sharpness. Предпочитам да взема него. Може да вземе нагръдник. И нищо друго. След това може да вземе златни ялки. Кул. Взехме нагръдник, взехме 2 златни ялки. Такова да енчантваме тинтита. За това нямам достатъчно. Имаме лъки блокове, бе! Емералди. Не, те пък за нищо не стават емералдите! Пас! Експи. Protection! Ума, извадих всичко Protection! Оооо! Нацепена батка! Сега трябва да ги счупа!
15 хилт, 16. Трябва да убия това. А, what? Фак! То сме разцепи! Фак ю, бе! И така, пичове, започваме с вторият Crazy Walls. Накарах пичовете да кажат хай на YouTube и го казаха. Един даже ми пита дали снимаме. Не, брат. Не снимам. Просто се играва. Така. В момента не играваме на Lucky Mod, което не знам какво значи. Защото мисля, че и двата са Lucky, пък се оказа, че не са Lucky. Пък, де да знам. Така, взимаме тук някакви прости, някакъв умрял от падане. Браво, брат, ти си велик. Не знам как мога да умреш от падане. То точно в самото начало. Само знам, че приятната игра то ми разказа играта, аз имах и вас всяките предмети, можеше да го щупя, но така и не успяхме. Се опитам тази игра, аз обикновено не играя на някакви инсейн модове или такива някакви деца по... нацепени, защото за хакерите е твърде изи. А не е такова обикновено, колкото и хакер да си, понякога късмета на хака изневерява. Така че да видим сега как се представиме. Ще имаме и късмет да спечелим поне този Crazy Wall. Или няма да имаме този късмет. И поне ще направим убийство за разлика от преди, защото преди даже това не успях да го направим. Някакъв птичка, май чупи тук до мене. Добре, имаме 3 минути, аз вече прокопах всичко. Бъгва. Така, първи чест, нищо интересно, втори чест, още по-безинтересно. И аз си хвърлих мощната кирка, брат. Така. Да излизам от тук, само трябва да взема всич... Майк ти, бе! Тук съм изпуснал. Трябва да взема абсолютно всичко, защото на този мод много е важно да не изпускам. Стига, пада, бе! Проклет герой! Пас! Падналият тип съм. Така. Имаме... нямаме брони. И какво са, да не трябва да си ги крафтвам случайно, защото има много айран като гледам. Към майна покрива имаше чест. Така ли се лъжа? Фак. Не. Ами 8 голд. Е, брат, откъде ти изкопа 8 голд, бе? Пич. Пич. Еба ти пич, искам и 8 голд. Предполагам, че щом така направено трябва да има нещо, това трябва да бъде бати предсаканото, за да няма. Брат, да ти пикам на дървото, кой го е направил това. Е, бати ужас, как по да няма нищо, е. Така, нагръдник, това, това. Уф, уу, добре, кул. Че мога да си взема това. Плеерхията, ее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 ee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 e
4 редстоун. Добре. Мисля, че сме готови за бой. Само да се напомпаме. Свърши ми. Браво. Помпай, брат. Много малко левели, бе. Първо да почваме с мощното оръжие. Да, да ми чапне с кул. Наградник, протекшън, протекшън. Как ам брекинг, бе? Брат. Каква, бе? Протекшън. Каква ам брекинг, протекшън. Значи, трябва ми... точно за тези няма да имам, бе. Айран! Айран! Сбаница! Дайте ми! Oh, fuck. Добре, както няма да имам регенерейшън, направо... Пас, якото трябва да убия човек, за да имам регенерейшън. Сериозно ли, бе? Те са някой как ще ме размаже. Тото и не е честно. Пак поне хубаво, че се регенах от началото малко, защото паднах сега накрая. Поне за Potion... 3 гола, сега си го изхарчих. Съм пълен тапак. Имаше Regeneration Potion. Само аз не знам някакви злата или не. And let's do it. Let's go, let's go, let's go, party.
Педофилството е тотално! Убийството е реално! И... Ху! На пампара батка съм! Ще умра! Ха-ха-ха! Излезме! Чуфрек! Плярхият. За кой ми трябваше глави друго? Swiftness. О, мога да си взема Regeneration Key! О, как се изпъмпах! Чувствам се животно! Така. И тук може да спечелиме. Нямам голд. Не скарчих си голда. Unbreaking. Добре, мога да си взема нов пантилон. Мога да си взема и нова каскичка. И мога да си открия, може би... Enchanting-а. И по случайност, така се надявам... Да, ще имам левелите. Да си направя... По-хубава каска, протешънка и по-хубава панталон. Абе! Тапанарска история. Projectile Unbreaking, то се та. Смайт. Брат, защо ти е смайт, бе? Болен мозък. Тъй. Еми, we are ready. Knockback. Само аз съм извадил късмет да имам Sharpness Match. Аз и това ги направих на кема. Добре, бичес! Време е да ги размажеме. Фак. Падна в капан. Реално са останали 4 човека! Come here, my friends! Come here! Ще ни направя на пух и прах. Само да не мислите, че е абсорбейшена. Това няма. Къде скрите? Мат. Бедам. Когато си се нагълтал със сок преди тя. Как умрял тук? Една диамантена каска няма да ми дойде. И то никак. Така леко. Те си чупиха ли се? Не знам какво стана, но... Може да съм умрял за една бройка. Добре. Къде сте? That match begins. Ууу, ля-ля. Някой от вас трябва да умре преди това. Яко! Това ме бие. Ох, това се смалява! А, едно на едно. Няма да имам юст. Yes, bitch! Айде! Come here, come. Yes! Winner! 4 kills! Go line! Хайде! Най-накрая спечелихме! YouTube. Yeah, bitch. YouTube. Много ясно. Еми хора, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви харесало. Ако е така, харесайте го, оставете ми коментар. И се абонирайте за моят канал, за да не се видим всеки ден. Бурчак с мен. Ще си имаме следващия клип. Чао!